Добър ден от пещите фонтани от Пловдив, които днеска може би само фонтани, поне на този етап не виждам да пеят. Радвам се да ви кажа здравейте и още повече се радвам да ви казва, че здравейте сух. Успяхме да преминем с Драган, някакси слаломирахме между облаците. На няколко места се личеше, че е валяло. Малко преди нас беше мокър асфалта. И обаче това явно стимула да стигнеш бързо е добър. Много така, 4 часа. Това мисля, че ни е най-бързото стигане, където иде до крайна точка. Факт е, че днеска бяха и малко по-малко километрите, които трябваше да минем. Така че, доволни сме. Сега ще починеме преди утрешното връщане вече към София. Любимия парк в... Не знам как се казва, сигурно е парк централен, да кажем, в Пловдив. Няма да спра да повтарям, че това е... Наистина е много древен град. Казват, че над 8000 години има живот без прекъсване тук, което го нарежда в топ 3 в Европа. Градът е по-древен и от Рим, и от Атина. Поне така казват археолозите, историците и така нататък. Така че, приятен град. Доволен съм, че ще дойде. Тук ще се разхода, ще отиде малко по стария град. Това ще ни направим бърза разходка в парка и ще отидем до пощата, друго централно място в града. Между другото, целият ден така си свърши с нито едно пибипкване до мене или около мене, така че явно има ефект. Фонтанчета. Почти не един дъх от Нова Загора до тук. Мани. И ето и тука. Аз това между другото нямам спомен да съм го виждал. Ти да видиш. Форум Запад. Браво е. Супер! И легендарният Тримонциум. И толкова. Ще видим. Вече ако искаш, вали си колкото си щеш. Аре да те видим колко точно си мога да валиш. Но извали си сега следобеда и утре вече всичко да си е точно.